Здравейте, мили дами и господа! Радвам се, че сме заедно с една много специална гостенка, в която ще си направим вдъхновяваща, надявам се, мотивираща беседа на тема, която вълнува всички и мъже, и жени, а това е именно какво ни дава стабилност и какво ни дава развитие във връзките. Защото ние знаем, че дамите обикновено търсим сигурност, търсим стабилност, искаме стабилен мъж, но едновременно с това аз като експерт мога да кажа, че стабилността дава една монотонност и ако разчитаме само на това и няма развитие в взаимоотношенията, връзката може просто да остане в едно плато и да загуби смисъла си в един момент. Така че ние с моята гостенка след малко ще представя. Чудесно сме се съчетали. Мисля, че това беше една съдбовна среща и това в момента е само началото на нашето сътрудничество, защото тя ще ни каже как да си осигурим стабилност и сигурност и да сме застраховани в своите взаимоотношения, а аз ще говоря за това как да се движим напред с любов и каква е посоката, какви са фазите във връзката, така че ние да я направим и щастлива, и продължителна, както си казваме в началото, нали, докато смъртта ни раздели, или поне да бъде достатъчно дълга, но и ако тази връзка не просъществува твърде дълго, как да сме сигурни и спокойни, че можем да сложим края по един интелигентен начин и отново да сме застраховани. И така, аз съм Елена Терзиева, женски ментор, като професия холистичен нутриционист и хипнотерапевт. Работя с жени предимно, които са в период на криза в взаимоотношенията, пред раздяла, по време на раздяла, след раздяла, женско здраве. И като такава съдбата ме срещна чрез дамски бизнес клуб BM Lady с Илинка Петрова, която е юрист по образование и по професия с 20 годишен опит, създател на сайта и страницата Happy Marriage и с жена с мисия, жена, която е предприела нещо изключително иновативно, а именно да повишава брачната култура и най-вече знанието за брачния договор. Да видим как нашите мисии двете се вдъхновяват една друга, как се допълват и как се движат, но и с това едновременно искам да ви бъдем много полезни в изграждането на вашите взаимоотношения и най-вече в брака. Илинка, здравей! Първият ми въпрос към тебе е като човек, който винаги е бягал от брака, смятала съм го за нещо излишно, за нещо, което, когато хората се обичат, те ще се разбират и така нататък. Ще видим по-нататък откъде идват тези убеждения. Но кажи ми първо за своят личен път. Какво те вдъхнови да предприемеш тази мисия? Тук вече можем да излезем малко и от стандартната рамка, като път на душата, да кажем, или житейски път. Благодаря ти, Ели, за възможността да направя този разговор с теб. Какво ме вдъхнови? Знаеш ли, аз наистина съм юрист с повече от 20 години опит. Това мога да правя, това искам да правя, това е моето хоби, това е моята сбъдната мечта да бъда юрист. В един момент обаче реших, че искам да правя нещо малко по-различно, но пак да е свързано с правото. В един момент идеята сама изкристализира, сама се появи. Реших да направя, първо тръгнах с Facebook страница, след това направих и сайт, Happy Marriage, брачна култура за щастлив живот е името на страницата и на сайта, които са посветени изцяло на брачния договор. Какво обаче е различно, защото хората ще си кажат, поредния юрист, във всеки един сайт на повечето адвокатски кантори има по няколко изречения за брачния договор. Да, така е. Но това, което е моя мисия, превърнах в моя мисия, е да разкажа за този договор, да обясня най-вече за неговите житейски приложения в живота на човек по един много достъпен и човешки разбираем начин.
Не използвам абсолютно никаква юридическа терминология. Темата за брачния договор, не мисля, а знам и съм убедена, защото работейки по проекта си се сблъсках така челно като с пътен влак. В България това е тема табу, или ако вече има така леко открехване на завесата, в България липсва достатъчно достъпна информация по темата за брачния договор. Ти знаеш, когато на човек му липсва информация по дадена тема, той не я разбира, дори не желая да говори по нея. Започнах да говоря за брачния договор, защото виждам колко умни, колко работещи жени губят всичко при един развод. Не защото са глупави, а защото са били възпитани да мълчат за пари. Ако вие сте жена, която имате материално какво да губите, нямате право да бъдете наивни и брачният договор е част от грижата за вас самата. Казва, че любовта е чувство. Така е, съгласна съм. Бракът е договор. И това е вярно. Аз помагам обаче на жените да не платят цената за това, че е вярвала и че не е направила достатъчно, т.е. не е положила достатъчно грижа за себе си. И ето така, от липсата на подобен проект на пазара, защото колкото и така нескромно да звучи, моят проект няма равен на себе си, няма подобен като него. И ето как липсата на пазара доведе до от една идея, която се превърна в един работещ вече проект, който действително, на мен целта ми е не хората да дойдат и да сключат брачен договор, на мен целта ми е хората да получат достатъчно полезна, достъпна информация за този договор. Как могат да го използват преди брака, по време на брака, когато искат да изтеглят кредит, преди да изтеглят кредита, когато примерно е назрял момента за развод в едно семейство. Как този договор може да им позволи да си запазят приятелски, човешки, нормални взаимоотношения. Тоест, идеята и по-скоро мисията на моя проект е да променя мисленето на обществото по отношение на брачния договор. Да не го приемат просто като формалност, като един пореден договор, а като отговорност, като доверие и като по-модерен начин на мислене. Направо те слушам, радвам се, че си толкова земна и толкова професионално подхождаш, защото аз като една жена, която е романтична, която постоянно така обича да е влюбена и си казвам, боже, къде отиде романтиката във всичко това? Какво стана? Нали има любов, нали? Като чувствата са взаимни, ние ще си имаме доверие, всичко ще бъде наред. Ама дали един такъв пък договор няма да ни развали тези красиви чувства помежду ни? Как сега? И без това толкова много се притеснявам. На всяка една среща, особено в началото, пърхат пеперутките в стомаха, краката треперят и да отида и да кажа, дай сега ние тук да седнем, да подпишем един договор, да видим кой какво, защо, кой колко ще дава, кой колко ще взима и това нали, няма да прекъсне взаимоотношенията. Сега, това от една страна така ще дам първо гледната точка, чисто психологически, какво това, откъде идва от подсъзнанието и после ще ми е интересно да чуя каква е твоята гледна точка. Но наистина, първо да кажа на дамите, които ни гледат, че тези пеперутки в стомаха и това треперене на краката не е любов. Това е сигнал за опасност. Това е също така едно дълбоко преживяване, което може да ни накара да се чувстваме живи, както много често ми казват дамите. Но това е сигнал, че пред нас има предизвикателство, защото не всяка връзка в живота ни идва, за да сме в спокойствие,
и да сме така в пълния синхрон и баланс. И тук, понеже темата ни какво ни движи, уроците ни движат. Когато ние усетим тия пеперуди и треперещите крака и ръце, нали, и сърчицето ни ще се пръсне, това може да е един добър сигнал, че пред нас стои предизвикателство, пред нас стои човека, с когото имаме уговорка, душата, с която може би имаме уговорка да си научим някакви уроци. Това не трябва да ни плаши и да не кажем: не е любов, разпознах какво е, айде бягай оттам. Нали? Напротив, той ако не е този, ще е следващия. Като имаме нещо да научим, ние ще го научим. Да. Но въпросът е да подхождаме осъзнато. И жени като нас, нали, които са така предприемчиви, силни, интелигентни, осъзнати, със сигурност няма да се привлекат от някой заблуден мъж, нали, така да го кажем, или незрял, освен ако не влизат в ролята на майка, нали, защото и това, или на спасителката. Но ако имаме срещу себе си, така се привлечем от един наистина зрял и разумен мъж, един мъж, който е постигнал също нещо в живота, особено на тази възраст, нали, ние сме така преминали през доста и бизнес, и сме подписвали договори в живота си, все някакви, и сме... не е нещо чуждо и странно да подпишеш договор в крайна сметка. Подписвали сме какви ли не документи. И все пак аз имах такъв период в живота си, търсейки отговор на въпроса как да намеря смисъл в сключването на брак. Питах много хора, и жени, и мъже: вие защо се оженихте? И смятай, чух всевъзможни отговори. За да се видят в бяла рокля, защото роднините очакваха това от мен, за повече сигурност, защото той клекна, нали, там падна на коляно и ми предложи, за да може да оповестим на света нашата любов и да има свидетели, за да се вречем и така нататък. И аз, като човек, който винаги е вярвал, че когато има любов и доверие, няма нужда от излишни церемонии, не можех да се убедя, че има смисъл да сключвам брак поради тези причини. Но един човек само, това беше човека, с когото тренирам, моят треньор, като го попитах, нали, как вижда смисъл в брака, и той каза: брака е просто един договор. И аз така: ето най-после смислен отговор на моя въпрос. Точно така. После срещам теб. Кажи сега, как да направим така, че да не си убиваме романтиката? Как да го направим това тънко нещо, че да се получи, когато е в началото, разбира се? Благодаря ти за въпроса. Аз също много често чувам този въпрос, когато разкажа за моя проект. Това е първия въпрос, дежурният, типичният въпрос, който чувам: как брачният договор убива любовта? Нищо подобно. Всичко е въпрос на гледна точка. Хората не се замислят, че когато сключват брак, те всъщност сключват договор. Ще ти дам пример. Когато дават своите клетви, нали, знаем всички клетвата: да се обичаме в здраве и в болест, в богатство и в бедност, в добро и зло. Какво е това? Това е емоционален договор. Нали? Ние се обвързваме емоционално, но пак е вид обвързване, т.е. вид договор. Добре. Защо хората не се плашат, когато сключват брак, когато се обвързват емоционално, а се плашат, когато трябва да сключат брачен договор? Брачният договор не убива романтиката, напротив, той дава, от една страна показва отговорност на двамата партньори, бъдещи или настоящи съпрузи. Брачният договор показва доверието, което те си имат един към друг, защото всички знаем каква е първосигналната реакция. Я не ме занимай с глупости, какъв брачен договор, какви 5 лева или да. Брачните договори са за златотърсачките. Затова казвам, че брачният договор е израз на доверие между двамата партньори. И знаеш ли, аз не го наричам брачен договор, защото двете думички, хем брачен, хем и договор, плашат хората. Затова аз го наричам отговорно съгласие за любов. Така както отговорно с любов хората сключват брак, така отговорно със съгласие
може да се сключи и брачен договор. Знаеш ли, част от моите консултации включват именно и това, как да проведем разговор с половинката си за брачен договор. Тоест, ако един от съпрузите или бъдещите съпрузи приема идеята, прегърнала идеята за брачния договор, но се притеснява, че другата му половинка би реагирала по-остро, аз имам подобен род консултации, как да се проведе разговора, как да се случи този разговор. Ще така отворя лекичко завесата с любов. С любов и с търпение. Не се случва от един разговор, не се случва от първия път. Аз тук също мога да бъда в изключително голяма помощ, но има начин да се проведе такъв разговор. Знаеш ли, аз имам една много любима мисъл на Зиг Зиглар и тя е следната. Много хора прекарват повече време в организирането на сватбата, отколкото в планирането на брак. Какво означава това? Как можеш да си планираш брака? Един от добрите начини да го направиш е именно да се информираш за ползите на брачния договор. Как този договор може да ти бъде полезен в живота. Също така за мен бракът, респективно и брачния договор, са свързани с това не само да получаваш, но и да даваш. В брака даваш любов, даваш взаимност. По същия начин е и в брачния договор. Тук също има една много хубава мисъл на Катрин Хепбърн и тя е, че любовта няма нищо общо с това, което очакваш да получиш, има общо с това, което си готов да дадеш. И ето тук, хайде да не го наричаме брачен договор, че е много стряскащо, да го наричаме отговорно съгласие за любов. Отговорното съгласие за любов те учи да даваш не само емоции и чувства, но и да даваш също и грижа под формата на издръжка за децата, за другия съпруг, участие финансово в разходите и задълженията по издръжката на семейството. Ето как по много елегантен начин всичко това може да бъде разписано в отговорното съгласие за любов или така наречения брачен договор. Разбира се, да се информираш за брачния договор, да се информираш за отговорното съгласие за любов е избор, който е основан на интелигентност и познание, че с включването му, любовта между съпрузите, дали са бъдещи или настоящи, няма значение, тя не свършва. Както аз казвам, да сключиш отговорно съгласие за любов или брачен договор е отговорност към брачния партньор и споделено взаимно доверие. Така че, мили хора, с включването на брак и брачен договор, романтиката по никакъв начин не изчезва. Напротив, това е едно стъпало към израстването ви във връзката, показвайки колко отговорни може да бъдете един към друг и какво изключително голямо доверие си имате, защото както сключването на брак изисква взаимно съгласие, така и неминуемо брачния договор изисква също съгласието и на двамата съпрузи. Много ти благодаря за това, което каза, че ние наистина много често в взаимоотношения влизаме, за да запълним някаква нужда, някаква потребност, а не за да дадем. Колко хора си задават въпроса какво аз искам да дам на човека, когото обичам, какво мога да дам на човека, когото обичам. И дори това, разбира се, не означава, че единия партньор, в случая, тъй като ние сме дами, да кажем, че жената трябва да дава, защото пък това е една друга крайност в взаимоотношенията, една друга трудност да поставим граници. Ние в името на това да има мир, да има любов, да е щастливо семейството, по някой път пренебрегваме себе си. В никакъв случай не трябва това да отива в крайност и да води до едно източване и изтощение. Но от друга страна,
понеже говорим за движението във връзката, разбира се, съвсем нормално е в началото любовните трепети да са ни завладели. Здравословно и важно е в началото на взаимоотношенията, преди да бъде взето решението за брак, двойката да се опознае, да прекарват време заедно сами, да пътуват някъде заедно, да се опознаят кой как живее, чисто дори да си опознаят навиците или да си изградят някакви навици заедно. Говорим дори за битови неща най-малкото, защото в много случаи, тук вече като професионален опит мога да кажа, в много случаи такива неща са ставали препъни камъчетата в едни взаимоотношения. Например, че той много шумно диша, а тя говори нещо не така, както на него. Да, или твърде много просто говори, излива чувствата си и емоциите. Но дори и това да се види, можем ли в ежедневието да бъдем заедно, можем ли да общуваме добре, защото ако няма добра комуникация, рано или късно, ако единия премълчава, ако не се казва истината, рано или късно тези взаимоотношения ще се взривят буквално, защото всичко премълчано, всичко неизказано и потиснато е просто една бомба с закъснител. Тук е моята работа, разбира се, да поработим с вътрешните архетипи, с модели, програми, страхове, които ни карат да премълчаваме с правилния начин на общуване. Като един вътрешен медиатор, и аз помагам на тези наши вътрешни страхове и вътрешни модели и вътрешни части буквално да се споразумеят и да стигнат до съгласие, защото вътре, когато ние разберем себе си, тогава можем да се разберем и с другия. Разбира се, на този начален етап обикновено двамата са щастливи, влюбени, пропускат брачния договор, разбира се, защото всичко е розово. Розовите очила, са така доста дебели и изменят всичко и продължаваме нататък. Следващия етап обаче във връзката е да кажем, сключили сме брака, живеем вече заедно. Всеки вече има своят бизнес или работа, или своите задължения, може и бебето да се е родило, жената си, разбира се, като майка си има нейните отговорности. Мъжа пък отговорността да носи финансовата и материална стабилност. Да кажем в един класически случай. Това също е една нормална връзка, т.е. нормално развитие във връзката. Чисто погледнато практически. Както и социум очаква от една връзка. Обаче, ето тук идва момента, в който, да речем, и двамата имат бизнес, имат работа, имат някакви средства, някой нещо, дали ще наследи някаква сума пари, ще иска да си купи. И идва отново потребността ние да преразгледаме нашите взаимоотношения, да видим кой на къде. Още повече, че тук вече може да имаме индикации, ако през първия период сме си затворили очите за червените флагове, тук вече може да има индикации, че нещо може би няма да сработи във връзката. Единия може да излезе буквално от спалнята, другия да се затвори, да изпадне в някакви вътрешни конфликти или пък, ако щете, и дори след родилната депресия е сложила край на много взаимоотношения. И това нещо може да бъде отработено, ако двойката се обърне към терапевт. Също така, в много случаи, единия от двамата решава да се развива личностно. Тръгва по пътя на духовното израстване, започва различни обучения, курсове. В момента има толкова много и това е естественото развитие на човечеството. Ние вече не се събираме само за да оцелеем и не раждаме деца, за да бъдат работна ръка, както е било. Ние се събираме, за да си бъдем взаимна подкрепа, взаимно вдъхновение, да си даваме рамо, да си бъдем партньори. И както във всяко едно партньорство, може да има разклащане на взаимоотношенията. И за да не слагаме край заради това, че единия не може да преодолее някаква криза житейска, защото те идват различни кризи, идват предизвикателства. Това не означава, че ние трябва да слагаме край на връзката, но може би трябва да преразгледаме, да поработим върху себе си, но и идва един разумен момент, в който имаме втори шанс, може би, да
преразгледаме брака. Защото я да те питам и да ми кажеш тук и в кой момент какво бихме могли да направим със своя брачен договор, кога то не се налага, кога е полезно да го подпишем в средата на връзката, нали? В кои случаи имам предвид? Какви казуси биха могли да възникнат, но и да върна малко назад. Това свидетелство, което подписваме в гражданското, това договор ли? Какво подписваме тогава? Брачният договор може да бъде сключен преди брака и по време на брака. Много често хората го наричат предбрачен договор, защото си мислят, че единствено само преди брака може да бъде сключен. Доста често, когато разказвам и презентирам моя проект, чувам: чудесно, нещо ново, иновативно, различно. Обаче аз не мога да се възползвам, защото вече имам брак и казвам: и чудесно. Чували ли сте, че този договор се сключва и по време на брака? Така ли? Колко интересно. Едната опция е преди брака. Както ти казах по време на разговора ни, хората, когато сключват брака, те са щастливи, сложили са розовите очила, но когато си направят една консултация с мен, аз не просто само разказвам и обяснявам за брачния договор, нали, зависи какъв пакет от моите консултации се изберат. Аз имам няколко вида пакети под формата на консултации. В част от моите консултации аз карам двойката, преди да подпише брачния договор, да си отговори на доста въпроси. Около 20 въпроса имам, на които искам двойката да си отговори. По този начин те също получават информация за себе си, но информация не толкова през чувствата и любовта, дали ме обичаш, колко ме обичаш, къде се запознахме и така нататък. Въпроси, свързани по-скоро с имущество, с това какво е ценност за тебе, развитието в бизнеса ли, как ни виждаш, примерно, как виждаш съвместния ни живот, да речем, след 5 години, на какъв имуществен етап, колко пари бихме имали бизнес и така нататък. Тоест, карам ги в този аспект сами въпросите да отговорят и така правим. Брачният договор може да бъде полезен също и когато жената очаква дете. Разбира се, това е едно изключително щастливо събитие в живота на всяка една жена, но колкото и е щастливо, това събитие ще откъсне жената от нейната кариера, от нейния бизнес, който има за неопределен период от време. Разбира се, откъсването от кариерата, от работата неминуемо води и до липсата на приходите, които тя имала до този момент. И ето тук брачният договор може да бъде много полезен на съпругата, тя да бъде спокойна, че ще бъде финансово осигурена, така да се каже, и ще може изцяло да се фокусира върху раждането, отглеждането на детето си. Брачният договор може да бъде полезен по още няколко начина. Разбира се, аз няма да изброя тук всички ползи, ще маркирам само най-така значимите, дори ще дам примери за по-нестандартно приложение на договора. Брачният договор може да бъде полезен, когато един от съпрузите по време на брака е стартирал свой бизнес. Примерно, тъй като ние сме жени, говориме основно за жени, съпругата стартира някакъв свой бранд. Започва вечер по малко, в един момент бизнеса се разраства, тя наема помещения, складове, 1, 2 и така нататък, създава една вече добре позната марка. Разбира се, тя е с мисълта и с идеята, че бизнесът е само неин. Но дали наистина е така? И какво ще се случи, ако в един момент съпруга и каже: аз имам право на половината от този бизнес? Защото докато ти развиваше бизнеса си, аз гледах децата, аз участвах в домакинството, аз помагах в семейството. И в един момент ти с мисълта, че ти си този, който си създал бизнеса, ти си го настартирал от нулата и си го развил до този успех, който има в момента,
ти получаваш този шок, разбирайки, че да, той действително има право на половината. Но ако бяхте подписали брачен договор и го бяхте разписали това нещо в брачния договор, нямаше да имаш този шок. Или примерно, знаеме всички, в един определен момент мъжете така започват да имат някакви слабости, склонности, някои залитат към хазарта, към наркотици, алкохол и така нататък. Брачният договор също може да бъде полезен като превентивна мярка относно запазването, съхранението на семейното имущество. Или ако, примерно, предстои тегляне на кредит, няма значение дали за стартиране на бизнес или по някаква друга причина, семейното имущество също може да бъде превентивно съхранено чрез брачен договор преди да се изтегли кредит. Тук ще дам един пример и от моите консултации за едно малко по-нестандартно приложение на договора, но да, то е факт. Много малко хора знаят, че съпругата има право на издръжка не само при развод, което е стандартното правило, но и по време на брак. След Шок. едно... Да, точно така. Шок, но е факт. След едно мое подобно интервю, както това, което правим с теб, в една платформа на една моя позната, господин ми се беше обадил, ми беше казал, може ли брачният договор да ми помогне при следния мой проблем? И имаме изключително щастлив брак с моята съпруга, но е малко по-голяма разлика в годините, около 10 години ни е разликата, което за мен не е голяма разлика, но всеки сам преценява. Моята съпруга обаче има проблем, че харчи малко повече. И в един от нашите семейни разговори тя ме помоли, така, запазвайки човешкото и достоинство, някакси да намериме решение на този проблем в кавички. Може ли тук брачният договор по някакъв начин да ми бъде полезен? И аз казах, да, разбира се. Човекът беше толкова щастлив и каза, ама наистина ли? Казах, да, защото с брачен договор може да бъде уговорена издръжка на съпругата и по време на брака. И ето как брачният договор, макар и с едно нестандартно приложение, всъщност може да бъде полезен в едно семейство. Така че брачният договор е, ако мога да го сравня с едно, то е като един необятен океан от възможности. Проблема е, че хората не знаят за тях. А защо хората не знаят за тях? Защото не е говорено по човешки и достъпен начин на тази тема. Никой не е обяснявал как този договор може да бъде полезен в един или друг случай в семейството. Как брачният договор може не само да те предпази от златотърсачка, но в същото време може да даде и финансова сигурност на жена. Защото и не само сигурност, може да даде едно спокойствие. Може да даде спокойствие и на двамата, ако примерно решат да предприемат по-смела финансова крачка, да стартират свой бизнес, но трябва да изтеглят кредит, за да се случи това нещо. Когато човек иска, той намира начин да се информира. Моята цел на моя проект е именно това, хората да бъдат информирани за този договор. Знаеш ли, последно време, ходейки на различни нетворкинг събития, за огромна моя радост виждам хора, които са живели в чужбина определен период от време, вече са се завърнали и как на тези нетворкинг събития, когато аз презентирам моя проект, за тях това не е нещо непознато и това много ме радва. Така това ми дава надеждата, че темата за брачния договор вече няма да е тема табу, защото тези хора, живейки в чужбина, завръщайки се, те казват, да, там където сме живели в чужбина, брачният договор е нещо съвсем естествено, нещо съвсем нормално, това не е плашещо за никого. Дори ми казват, там където сме живели в чужбина, никой не сключва брак, преди да е подписал такъв договор. В България обаче, понеже ти ми зададе въпрос какво се подписва, когато двама души решат да сключат брак. В България, когато бъдещите съпрузи решат да предприемат тази стъпка, много е важно тук, отварям една голяма скоба, че няма как да сключиш брачен договор, ако ти предварително не си сключил граждански брак. Не говориме за църковен, говориме за граждански брак. Когато бъдещото семейство реши да отиде да сключи брак, в общината се подават определен набор от документи.
Там почти никога или много рядко им се обяснява видовете възможности, които двойката има. Когато, а, а те са три. Освен брачен договор, съществува така нареченият законов режим на съпружеска имуществена общност. Всичко, което е придобито по време на брака, е общо и на двамата. И другата възможност, това е режимът на разделност. Кой каквото си придобие по време на брака си е само негово. Когато бъдещото семейство отиде в общината да подаде съответните документи, там длъжностното лице по гражданското състояние или много рядко, или почти никога не им обяснява тези възможности. И когато това бъдещо семейство не знае за тях и сключи брак, то автоматично се задейства така нареченият режим, законовият режим на съпружеска имуществена общност. Всичко по време на брака е 50 на 50. Това обаче не означава, че ако в един момент те се информират, чули са за моя проект, чули са нашето видео, нашия разговор, мои рилсове, мои постове и така нататък, или пък от някъде, нали, за мен най-добрата реклама е от уста на уста, чули са от приятел, познати и така нататък за брачния договор, няма проблем в един момент, след като вече действа този режим на съпружеска имуществена общност, т.е. всичко придобито по време на брака е общо, те да решат да сключат брачен договор, т.е. да прекъснат този режим и с брачен договор да променят това. Примерно, да речем, колата ще е на съпругата, обаче пък, примерно, вилата, да речем, ще е на съпругата. Нали, тук вече има хиляди вариации и възможности. Искам само да вметна една скоба, че предмет на брачен договор не е само движимо и недвижимо имущество. Предмет на брачен договор могат да бъдат ценни книжа, могат да бъдат различни други видове финансови активи. Затова казах, че брачният договор е като един необятен океан от възможности. Стига човек просто да иска да се информира за него и да научи за него. Да, аз от теб научих, че всъщност... Не от теб. Имах случай с моя клиентка, която е в взаимоотношения с бизнес партньора си в фирмата, в тяхното ООД. Да. И когато ООД-то трябваше да изтегли кредит, тя беше потресена от факта, че от банката изискаха документация за съпругата на нейния бизнес партньор и се искаше там някакъв подпис от нея или някаква документация. Защото е създадено ООД-то по време на брака. Да, съм партньор с нея. Защо? Какво общо има тя с новия бизнес? Нали, когато правиш бизнес и си мислиш, ето бизнесът е мой, всичко аз съм създал от нулата. Чудесно! Само, че дали наистина е така? И когато аз разкажа, че всъщност не е точно така, хората са в шок. Ама как? Ама не може. Това не е вярно. Нали? Вярно е. Да, това е наистина много важно да бъде уговорено. Но да кажем, живели сме щастливо, както в приказките, нали, оженили се 3 дни, яли, пили и се веселили, родило се детето, първото, второто и така нататък. Дай Боже повече, защото и демографска криза имаме да решаваме, но между другото, нашите взаимоотношения до голяма степен се предопределят и ние сме възпитани с приказките на баба, на мама, каквото сме чели в книгите. Но как свършват приказките? И заживели щастливо и всичко стига до сватбата, дето, както казах, 3 дни яли, пили и се веселили, но никой не разказва какво се случва след това. А истината е, че оттам историята започва. Оттам започва да се гради, оттам започва започват предизвикателствата между двамата в двойката. Но това е скучно да се разказва в приказка, защото ако всичко е наред, няма какво да разкажем. Филмите, които се правят, и те са за този драматизъм, дали ще е любов, дали ще някаква друга история. Ние гледаме така прехласнати, то на филм. На мен това няма да се случи. Или просто го повтаряме. Но никой във филмите не ти говори как зряло да подходиш. Даже сега с тебе, ако наименуваме нашето видео за зрелите взаимоотношения, много по-малко хора ще обърнат внимание, отколкото ако кажем криза във взаимоотношенията. Какво да правим? Примерно. Тоест,
Ние се замисляме, когато филма, драмата, трагедията, трилърът дойде у дома. Така е, болката продава. Да, да, но и тогава се събуждаме Така е, факт. от съня. Понякога късно, но И винаги има решение. какво става? Дошъл е момента на истината. Оказва се, ние не сме познавали човека, с когото сме живели до сега. Той през цялото време е примерно имал паралелна връзка. Ние сме се изкушили да поради някакви причини, защото не сме се разбрали, не сме се споразумели, или такъв ни е бил урока, или не сме се умели да си поставим границите, или сме потискали през цялото време себе си, чувствата и емоциите си в името на и заживели щастливо, нали? За да може брака да е щастлив. Обаче, както казахме, бомбата е гръмнала в един момент. Момента на истината. И идва непреодолимия период на раздялата. Защото не винаги пътя е да преодоляваме предизвикателствата и да оставаме заедно с цената на всичко. По някой път това наистина е непреодолимо и урока, и задачата, и пътя е да се разделим. Но да се разделим по един разумен начин, по един зрял начин, по един начин, който да създаде едни нови взаимоотношения, защото раздялата е ново начало. Начало на едно ново партньорство. Още веднъж, за пореден път в живота. Когато, особено ако има деца, нали, когато ние вече носим отговорност като родители и това партньорство става заради наличието на деца. И да няма деца, има бизнеси, има имущество, има един куп неща, както казваш, право на издръжка, които могат да бъдат уредени и в този момент. Но преди да стигнем до това, защото ние всички сме минали, много често е дамата, жената или няма значение, може и мъжа, бърза да се отърве. Да може... Това е голямата грешка. Да може да се освободи, да може да заживее най-после живота, който иска. Особено ако е независима, вече има своя бизнес, има някаква кариера, усеща някаква стабилност. Децата поотраснали, може би, и не искат чак толкова грижа и вече идва порива за свобода. Чисто хормонално, след около 40 годишна възраст, когато започнат да спадат естрогените, ние се променяме. Ние всички жени, които сме на тази възраст, знаем, че ако естрогените, това са хормони, свързани с грижата за другия. Те са хормони, които предопределят, нали, тази близост, но и дават условия за тези компромиси, които жената прави със себе си. Добре, обаче като започнат да падат, се събужда една нова женственост. Събужда се порива на жената да бъде свободна, порива да търси своя път. Жената някак си изведнъж намира сила вътре в себе си да се отстоява и да си поставя границите. И си задава въпроса, коя съм аз, как стигнах до тук, на къде продължавам от тук нататък. И става разрив в взаимоотношението. Особено ако един е тръгнал да се развива, да работи върху себе си, намерила своята мисия, а другия продължава да лежи на дивана. Нали, много често срещам. Това не означава, че няма любов. Това не означава, че няма емоция и че нищо не ни свързва. Нали? Но просто означава, че единия е в една посока, а другия в друга посока гледа. И си има своя път. Може би единия не е готов, а другия твърде напред е отишъл. Аз даже по някой път казвам, когато започне единия човек да работи върху себе си, значи края наближава. Много често. Да, много често. Но какво правим тогава ние, не познавайки нашите права? Защото даже е близко така до съзнанието да тръгнем на терапевти. Някой път тръгваме на семейни терапевти. И двамата решават, че ще работят върху своите взаимоотношения и ще направят всичко възможно да останат заедно. Някой път единия тръгва или тръгват на двама различни, за да могат да преодолеят тази криза на раздялата. В мечтания и в най-добрия случай нещо, което пък аз съм приела за своя мисия, те успяват да си запазят добрите взаимоотношения и уважението, да запазят една стабилност, ако ще и заради децата, или поне за пред децата, да няма взаимно обвинение, да няма обиди, да няма желание за отмъщение, да не се превръщат децата в една разменна монета или залог, или начин, средство за изнудване на единия на другия.
Точно така. Да може и след това да споделят и да си останат в едно добро приятелство. Пак казвам, независимо дали е имало брак, дали е нямало брак, дали е имало деца или е нямало деца. Тези връзки остават ценни, остават връзки на доста добро доверие, именно заради всичко, което сме преживели и преодоляли заедно. Става ново приятелство, ново партньорство. И това ново партньорство обаче много често, разбира се, може да създаде едни други последствия. Аз сега ще споделя не само от личен опит, но и от опита на мои клиентки. Аз самата не съм имала брак. Имам 2 деца. Когато се разделях, и аз бях по същия начин. О, свобода, ела! Чудувала съм те цял живот. И моята единствена цел беше именно това. Да бъда свободна, да бъда независима и, разбира се, да запазя добрите взаимоотношения с бащата на децата си. Изобщо не ми мина през ума да си помисля за това, кой ще плаща наема, къде сме се разделили, чия е имота. Ние живеехме под наем. После какво става? Имах известна финансова сигурност заради работа, заради това, което съм развила, защото аз нямах спокойствието да изляза по майчинство, нито с едното, нито с другото дете. Аз продължих да работя, почти без да спра. И си казах, ще се справя, аз всичко мога, искам само да се освободя. И идва един момент, в който обаче не винаги бизнеса върви само нагоре, не винаги развитието професионалното. Децата си искат своето внимание. Случва се да не си дори, дай Боже, да сме здрави, нали? Но не винаги да си в добро здравословно състояние. И какво става тогава? Нито имаш издръжка, нито продължаваш, нали, да плащаш този наем. Няма как вече да поискаш, айде сега, особено когато, нали, не е имало брак. Чисто разчитаме на доверието и на доброто партньорство. Обаче това е да си представим пък, че този мъж има друга жена, има друго семейство, има други деца. Какво да очакваме тогава? И вече въобще не сме приоритет. Дори да е имало брак, много често жените, и това е вече от мои клиентки, се съгласяват на компромиси, съгласяват се на някаква минимална издръжка, въобще не знаят какви са им правата. Ето факта, че имат право на част от бизнеса, защото се счита, че те също са участвали, нали, по някакъв начин. Ти ще обясниш, нали, по какъв и защо и как, и най-вече къде да живеят, кой поема този наем. И до ден днешен аз представа си нямам и продължавам да плащам наема. Но аз така или иначе в моя постоянен стремеж за свобода и за независимост въобще никога не съм сключвала брак. И то наистина не става дума за това какво можем да изкопчим, а за това ние да се погрижим за себе си. Да, и да се погрижим за себе си, но и ние какво ще дадем на този човек, дори след брака, и какво той може да бъде полезен, защото съм абсолютно сигурна, че всеки един мъж се чувства по-полезен, по-значим, по-стойностен, когато знае, че той също може да допринесе за своите деца или за жената, с която толкова много е преживял. И дори в приятелство, независимо дали има или няма деца, пак казвам. Не знам дали има юридически разлика, но чисто морално и етически и ако щеш и духовно, за мен има значение. Нали, това, че нещо са толкова много неща, можем да сме преживели дори да няма деца. Но това е наистина нещо много пълноценно и много полезно в едни взаимоотношения. И понеже имам и клиенти и мъже, тук наскоро пътувахме заедно на един ретрит с ние вече се партнираме като колеги, но само беше първо число на месеца, както говорим, и той казва, първо число е момент. Цък през електронното банкиране трябва да пусна издръжката. И аз го попитах, нали, напитах какво правиш, така пускам издръжката. Сега съм спокоен, давай да продължаваме. Нали, ето това видях от първо лице, как дори и за мъжа е много по-голямо спокойствие. Той си знае на първо число, трябва да преведа тази сума и се чувствам спокоен след това. Нали. Но как
вече в тези емоционални моменти, когато сме на нож, когато се разделяме, как да подходим, какво можем да направим, каква може да е ползата тук от един брачен договор? Изключително голяма. Разбира се, всичко е въпрос на избор. Има два начина. Да се разведеш побързано и да се разведеш цивилизовано. Да, когато в семейството разрива е толкова голям, че разводът е единственото решение, тук искам да отворя една скоба. Разводът не е нещо лошо в днешно време, не е нещо срамно, напротив, дори според мен това е по-добрата стъпка и за децата, и за тяхното психическо здраве, за запазване на човешките, приятелските, как да кажа, нормалните взаимоотношения между двамата съпрузи, когато разривът е неминуем и не може повече да живеят под формата на семейство, развода е съвсем нормална стъпка. Повечето хора обаче бързат да се разведат. Този не мога да го трая, тая не мога да я трая, искам да се разведа, нали, нищо друго не искам и така нататък. Отиват при адвокат, искам да се разведа, чудесно, нали, развеждат се. Получават решението, заветното решение, и в един момент, когато тази емоция отшуми, тогава вече започва да осъзнават какво всъщност не са направили. А именно, ние имахме една вила във Варна. Обаче, какво правиме сега, защото тя е наполовина. 50% е моя, 50% е негова. Ние имахме една къща в Самоков. Ами хубаво де, обаче и тази собственост не е уредена. И така в един момент осъзнават как под влияние на емоцията само и само да се освободя, нали, да ми се махне този или тази от главата и да се разведа с него, всъщност те ще загубят много повече пари, отколкото са могли да си спестят с брачния договор. Защото начина, когато си се развел, но не си уредил имуществото, то да бъде уредено след бракоразводното дело, е да водиш дело за дълба. Материалният интерес при едно дело за дълба никак не е малък. И ето как под влияние на отрицателните емоции и също така под влияние и на липсата ти на информация, ти ще платиш двойно. Ти ще платиш много повече за едно дело за дълба, защото няма как да разделите това имущество, няма как вилата да бъде само твоя или къщата в Самоков само да е негова. Или трябва да се премине през дело за дълба. Ето как незнанието и липсата на информация и как емоционалността на човека може да им изиграят, лоша шега и всъщност да ги удари и по джоба. Когато обаче човек не е под влияние на своята емоционалност, а подходи малко по-прагматично и си каже, добре, чудесно, аз искам да се разведа с този човек, ще се разведа. Но хайде сега да седнем и да обмислиме заедно. Цялото това имущество, което имаме, движимо, недвижимо и така нататък, как ще бъде то разпределено между нас? Защото когато едно семейство до момента е живяло в режима на съпружеска имуществена общност, всичкото движимо и недвижимо имущество, то е 50 на 50, собственост колкото на единия, толкова и на другия. И ако те решат да се разведат, бидейки в този режим, интелигентния и добрия начин е да направят брачен договор. В брачния договор те не само ще уговорят развода, не само ще уговорят издръжката на детето или на съпругата, също е възможно, но ще уговорят и подялбата на цялото това имущество. И пак казах, тук всичко е въпрос на избор и на интелигентност. Доколко сме информирани, доколко искаме да подходиме прагматично, а не просто емоционално. Брачният договор за мен двойката трябва да започне да мисли за брачен договор или поне хайде не толкова за брачен договор, ще го кажа по друг начин.
Едно бъдещо семейство, може и настоящо, разбира се, е хубаво да започне да мисли, нали, не само да си организират сватбата, но и да си планират брака. Какво означава да си планират брака? Да помислят предварително какво може да се случи по време на техния съвместен живот. Разбира се, никой няма кристална топка, никой не може да знае от сега какво ще се случи и какво не, но тези фундаментални, базови, имуществени въпроси, те могат да бъдат уредени още в началото. Затова е хубаво човек да има културата, да има информацията, да има желанието да има тази култура и тази информация, защото ако ти въобще няма желание да се информираш, разбира се, никога няма да чуеш нито за брачен договор, нито за брачна култура и така нататък. Ето защо, мили хора, не пренебрегвайте брачния договор, не го мислете само като лоша поличба преди брака, защото той далеч не е това. Брачният договор е доверие, отговорност между двамата партньори. Интелигентност също между двамата партньори. Знаеш ли, много често чувам, за какво ми е да сключвам брак? Ние живееме на семейни начала. Нямам брак, нямам проблем. Хора, огромен проблем имате. Даже имате много по-огромен проблем, ако живеете на семейни начала, отколкото ако живеете в брак. Тук ще дам само така два примера, няма да влизам в по-голяма конкретика, който иска, винаги може да се свърже с мен и мога да му дам по-задълбочена консултация, но когато живеете на семейни начала, вие не наследявате. Тоест, може да сте живели 10 години, 15, 5, 20, няма значение. Ако не дай си Боже се случи нещо с единия от вас и той почине, всички други ще наследят, включително и държавата ще наследи. Но вие ще сте със статута на съседката, т.е. на непознатия. Друго нещо, което много хора, т.е. масово хората не го знаят. Живеете без брак. Жената влиза в болница, претърпява някаква интервенция. Съпругът трябва да отиде да получи епикризата. Неминуемо ще ви попитат вие кой сте. Ами аз съм съпруга ти. Добре, докажете го. Ама ние живееме без брак. Няма брак, няма пълномощно, не може да получите епикризата. Тоест тук, ако вие живеете на семейни начала, трябва да имате пълномощно, за да получите медицинска информация, епикриза и каквото е да било друго за вашата съпруга. Това нещо масово не се знае от хората. И си мислят, нямам брак, нямам проблем. Или примерно, живеят на семейни начала, купуват хладилник, някакви, така по-крупни мебели за семейството, в един момент се стига до раздяла и ама аз купих пералнята, аз купих микровълновата, аз купих миялната. Как? Докажи го. Пазиш ли фактура? Пазиш ли някакъв документ? Не, аз не съм мислил, че ще се стигне до тук. Да. Това са неща, които един такъв романтичен поглед към брака, към съжителството, въобще към любовта, доста пренебрегва. Знаеш ли, извинявай, че те прекъсвам. Романтиката е нещо много хубаво. Любовта е нещо много хубаво. Но човек не бива да подхожда толкова сляпо. Всички знаем, че романтичните филми са просто филми. Те не са реалност. Те са измислица, художествена измислица. И някак си, как да кажа, изключително безотговорно е, дори това е меко казано безотговорно, да подходиш по същия начин към себе си и към живота си. Ако ти си един уважаващ себе си човек, няма нищо лошо да седнете и да поговорите по тези въпроси. Това не означава, че ти не обичаш достатъчно партньора си, или си спрял да го обичаш, или си станал меркантилен, защото му предлагаш брачен договор, или въобще да поговорите за темата за брачния договор. Напротив, това означава, че ти си отговорен, а той е безотговорен. Това означава, че ти си информиран, а той е неинформирания. Това означава, че ти му имаш повече доверие, отколкото той има на теб. Защото хора, какъв е смисъла да давате много повече пари за дела за дълба или за каквото и да било друго, което е можело да си оговорите с един брачен договор предварително. Или живееме на семейни начала, защото като имам брак, имам проблеми. А като нямаш брак, нямаш проблеми.
Да не говорим за нали, решението, което излезе декември месец на един състав на Върховен касационен съд. Тук няма да навлизам в подробности, но знаеш ли какво следва след това решение? Така простичко, разговорно ще го обясня. След това решение, дай Боже да има тълкователно решение, защото това е начина, нали, да се реши това безумие, което се сътвори с решението, което съществува от декември месец. Но след като излезе това решение декември месец на състав на Върховен касационен съд, излиза, че ако вие живеете на семейни начала, то на всеки 9 години и половина вие трябва да си сменяте партньора, защото след като мине нали, след като мина 10 години, в който сте живели на семейни начала, той има право да наследи ваш имот. Тоест, ето пак, живееме без брак, уж нямаме проблеми, огромни проблеми имаме. Нали, с това решение така се случи, че след 9 години и половина ти трябва да си смениш партньора, защото като стана 10 години, той може да ти наследи имота. Нали, повечето хора затова не сключват брак, защото аз имам тук много имущество, като нямам брак, той няма да го наследи. Еми с това решение ще го наследи. Така че след 9 години и половина трябва да си смениш партньора. Нали, ето пак. Кое е по-добре? Да имаш брак и да имаш брачен договор, в който да опишеш кое имущество ще си остане само твое, или да живееш на семейни начала и след 9 години и половина да трябва да си търсиш нов партньор. Нали? Просто хора мислете, хора бъдете информирани. Това е, което аз искам как да кажа, да им светне лампичката на хората в главата. Да търсят информация, да търсят. Няма значение от моя сайт, от моята фейсбук страница или от където да е било. Просто хора, информирайте се, не живейте като клон скъпаци, нали, в така затворената си микровселена и да си мислите, че отвъд всичко е красиво, слънце, любов и така нататък. Да, то е такова, но ако преди това ти си бил разумен и си предприял някои стъпки. Знаеш ли, като те слушам през цялото време, всъщност разбирам и намирам даже повече романтика в това да се погрижим за себе си, един за друг, чрез уреждането на тези взаимоотношения. Особено когато даде примера с мъжа, който би искал хем да осигури жена си, нали, съпругата си, хем да й помогне тя да регулира своите разходи. И това е наистина една грижа. Да, разбира се, има нужда тук и от работа, за да видим каква е причината, нали, човек да не може сам да се ограничава, каква е причината да изразходва, защото това нещо, ако не се отработи, ще се пренесе в друга посока, но все пак това е един акт на грижа и на взаимна помощ. Тя казва: помогни ми да се контролирам. И той казва: ето така ще го направя, поемам отговорност. Ще получавам достатъчно. Отговорност и доверие. Точно така. И какво всъщност излиза, за да отговорим на въпроса, който сме задали първоначално и в заглавието? Какво ни дава стабилност и какво ни движи напред в взаимоотношенията? Стабилност ни дава именно доверието, изразено чрез брачния договор, независимо на кой етап е подписан, защото дори раздялата е едно ново начало на едни нови взаимоотношения. Това от една страна, а развитие ни дават тези предизвикателства, които ние срещаме още от самото начало, още повече с напредването на връзката. И за да можем да ги преодолеем, ние имаме нужда да развиваме себе си, да работим върху себе си, да отработваме своите страхове, своите притеснения, своите вътрешни модели и да работим с подсъзнанието. Тоест, тук е съчетание от една страна добра информираност и отговорност, от друга страна личностно развитие и осъзнато отношение към себе си и най-вече любов към себе си и любов съответно към другия. Защото ако не сме напълнили своята чаша, няма да можем да дадем и на другите, а любовта към себе си идва от рожденото семейство. Така е, значи аз... Наистина е работа върху собствения вътрешен свят. Това, което аз ще добавя, са само две неща. Ако толкова много хората се плашат от съчетанието брачен и договор,
Аз наричам брачния договор отговорно съгласие за любов. Защото както сключваме доброволно брак, така сключваме доброволно и брачния договор. Тоест имаме съгласието и на двамата души. Отговорно, защото и двамата сключват отговорно брак, отговорно сключват и брачния договор. А за любов, отговорно съгласие за любов, защото така както сключват брак, нали, дават си емоционалните клетви, емоционалното обвързване, нали, в добро и в зло, в богатство и в бедност, здраве и в болест. По същия начин е и с брачния договор. Това е, бракът е вид договор. Така както се обвързваме емоционално и там романтиката и любовта не изчезва, когато сключваме брак, по същия начин, когато сключите отговорното съгласие за любов или брачния договор, романтиката не изчезва, напротив, вие ставате още по-близки, защото си показвате взаимно доверие, отговорност, споделеност и не на последно място модерно мислене. Живееме все пак във времето на AI. Защо да не сме модерни в брака? Абсолютно си права. Наистина, благодаря ти за това, защото честно казано, колкото повече говорим, толкова повече теми ми се отварят. Надявам се и разчитам на вас, мили приятели, които ни гледате, да пишете своите въпроси, своите коментари. С удоволствие ще направим още колкото е необходимо видеа с Илинка Петрова. Иначе, ако имате нужда от консултация, както по отношение на отговорното споразумение за съгласие за любов, така и отговорното съгласие за любов, така и по отношение на своите взаимоотношения в връзката, в брака и особено по време на раздяла. Нашите контакти са под това видео. Можете да се свържете с нас, а също и да пишете отзиви и коментари. Благодаря ви, благодаря ти, Линка, и до нови срещи.